скъпи зрители, добре дошли на кафе. Днешният четвъртък много бурен. Буря удари с нощи държавата, буря днес. От времето. Как се казва, във времето синоптична буря. Още страшна работа. Измих колата и веднага. Да, дъж, буря, всеки такива работи. Така е. Но бурно, но доста приятно ще бъде днес при нас, защото е седмичния квиз, който толкова много обичате вие, обичаме и ние. Сигурна съм, че и капитаните, които ще дойдат днес, ще им харесат всички категории, които сме подготвили. А те са млади, готини, екранна двойка от един много обичан сериал, но няма още да издавам. Пазиш ги в тайна. Аз обаче няма да пазя в тайна, че ние имаме среща с Владо Карамазов, ако щеш. Която ще е изключително интересна и куп други интересни неща. Да, Юли, обаче аз ще покажа и ще ви представя българин, който съвсем скоро е работил с Snoop Dogg. Кой е той? Тръпнет. И аз не трябваше да ви казвам нищо. Така, сега да предлагам да започнем предаването. Колеги, всички от вас и особено не съвсем всички, част от вас непрекъснато си правят селфита. Направо досадно често си правите селфита. А сега ще ви покажа едно селфи. Защото тук гледам към част от дясната страна. Теб не съм те забелязала си правиш селфи. Ау, каква си! Аз си права и аз. Аз обаче, вашите селфита нищо не представляват. Сега ще ви покажа едно много специално селфи и ще ви обясня защо е специално. Селфито е Ким Кардашиан и Ана Уинтер, главният редактор на американския Vogue, за която може да се каже, че наистина е и няма да бъде клише за нея, моден законодател. Каквото тя каже, че е хубаво, каквото тя каже, че се налага като тенденция, е това. Защо обаче селфито е специално? Защото самата тя също като мен ненавижда селфита. И да, ненавижда. Казва, че никога няма да си прави селфита, заявява го още преди години. И даже е в изключително сложни отношения през 2015 година със същата Кардашиан, защото тя нарушава правилата, наложени на Met Gala, бала, който организира Уинтер. Тогава Кардашиан прави селфита, пуска ги, нарушавайки всякакви правила. Ана Уинтер я сваля от корица на бок и даже много дълго време. Те са наистина в сложни отношения. Сега обаче Ана Уинтер престъпва принципите си и прави селфи с госпожа Кардашиан. Аз имам теория. Смятам, че тя го прави, за да може отново да така да легитимира и да даде рамо и малко да поизчисти имиджа, ако още може да се говори при Кардашиан за имиджови щети, след скандала, който избухна, когато Ким облече роклята на Мерилин Монро, с която тя изпя Happy Birthday на Кенеди 62-а година и след това я повреди. Въпреки, че беше отслабнала, да, паднаха кристали, някои кристали се загубиха, шева отзад беше скъсана. Аз въобще се чуда как музея си дали тази рокля. Да, много силно, тя си я купила, много силно я критикуваха. Много силно я критикуваха, да. И така тя нещо... Ема не мога да разбера каква е идеята Ана Уинтер да чисти имиджа на Ким Кардашиан. Не знам как е станало, но очевидно се е съгласила да го направи. Между другото, аз познавам само да вметна и това е самата истина. Познавам някои български инфлуенсърки, които са готови да платят и то много пари, само и само Ана Уинтер да ги последва в Инстаграм, защото това им... Да, не е истина. Ама не, тя не се подава. Тя не се подава. Аз мисля, че това е подписване на мирен договор между двете. Нещо такова. А не изчистване. Защото на Ким Кардашиан не може да изчистиш имиджа. То си е съвсем друг бизнес, нейния имидж. Но това е подписване на един мирен договор между две, една истинска икона от... от по-друга генерация и новата генерация. Криси, не мога да се стърпя, моля те. Аут, мир! Сдобрявам се с Жоро Блажев. Вие, докато си правите селфи, аз... Чакай, че само искам да попитам, защото много пъти говорим за Ким Кардашиан. Ти кажеш, че той имидж не може да се изчисти. Какво е отношението в щатите? Ами, така изглеждат нещата от това, което съм чувал от моите приятели. Мъжете всички казват, Ким Кардашиан, а всички жени, давай да гледаме шоуто. Значи, това е като един такъв скрит, всички обичат да ги гледат шоуто. Аз не съм го гледал, но знам, че повечето жени обичат да гледат, да видят какво ще се случи. Малко такъв някакъв сексизъм. Аз съм го гледала, между друга, като бях в Тайланд и общото през цялото време ми беше на бекграунд, докато си върчах някакви неща. И да ви кажа, наистина е интересно, защото ги показват някакви светлини, в които не си очаквал да ги видиш и някакси ги чувстваш много по-близки.
едва ли не приятелката ми Ким Кардашиан, защото съм ми видяла ежедневието. Ма те да, направиха модерно на това хората да споделят абсолютно най-личните си неща. Нека да не подценяваме тази империя, която я изградиха. Да. Това с толкова пари, че ако я подценим, да, тя дори има книга, не знам дали спомня, тя издаде книга Selfish, която е книга на Ким Кардашиан само с селфита. Това е книга само с нейни селфита, която се продаде в много сериозен тираж. Абе, Ана Уинтер е станала Ана Съмър и затова започнала вече да се снима. Не, но пък мисля, че тя го е пристъпила за втори път, защото има само още едно селфи. Селфи с популярният всъщност фризьорът и Андреас,